Да сбъднеш мечтите на едно семейство за дете е, може би, най-красивото нещо, което може да се случи както на нас като лекари, така и на семейството като семейство, защото децата са бъдещето. Бъдещето за семейството, бъдещето за нацията, въобще те са бъдещето на света. А доверието, което ни гласуват пациентите в процеса на сбъдването на най-голямата им мечта, достигането до раждането на живо и здраво бебенце, са и двете неща. Те са и привилегия, и отговорност, защото да знаеш, че в ръцете ти е оставено решението и сбъдването на най-важната, най-човешката мечта на едно семейство, е нещо, с което няма с какво да се сравни това усещане и това чувство за и удовлетвореност накрая, когато постигнем както постигането на бременност, така и постигането на раждането на живо и здраво бебенце. Пожелавам на себе си и на пациентите ни следващата година на Благовещение да можем да се видиме лице в лице, очи в очи, да можем да прегърнем дечицата, които са проплакали под нашите грижи и от тук нататък всяка година да имаме възможност да проследяваме как се развиват, как порастват и как стават възрастни и зрели хора.